Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Меги Стоянова и ви препоръчвам алтернатива за вашето здраве, както знаете. Но днес искам да ви препоръчам и нещо друго, нещо много повече. Освен, че ще имате вашето здраве на 100%, когато използвате тази алтернатива, която аз ви препоръчвам, защото тя е гарантирана. Аз я ползвам от 8-9 години насам, така че тя работи. Не само за мен, но и за всички, които я използват, и то по цял свят, тъй като тази алтернатива е глобална. Тя не е само за нашата страна, което е чудесно, прекрасно, че толкова много хора могат да се развиват по цял свят. Защо ти препоръчвам всъщност това? Препоръчвам ти да бъдеш здрав, разбира се, а дори да си здрав, да бъдеш още по-здрав, защото никога не може да се каже, че ти си напълно здрав. Може винаги да бъдеш още и още по-здрав. Аз съм, както знаеш, разказвала съм ти и друг път, самотен родител с 2 пораснали вече момчета, но едното все още е ученик. Поправих тяхното здраве с тази алтернатива, която влезе преди толкова време в живота ми, когато имах сериозни здравословни проблеми и аз лично, и моите деца, разбира се, и търсеха алтернатива за тях, най-вече като нещо, което да облегчи здравето им, да го подобри, да подобри това, което всъщност се е влошило в тяхното здраве. Срещнах я и затова я препоръчвам и на теб, защото тя действа. И другото, което искам да ти препоръчам, е тази уникална бизнес възможност с тази алтернатива. Защото ти на първо място получаваш здравето си, ако го нямаш, ще го възвърнеш. Ако го имаш, ще го подобриш още повече, не на 100, на 1000%. И второ, получаваш една уникална бизнес възможност, ако и ти си самотен родител, както съм аз, и отглеждаш децата си сама, без подкрепата на бившия партньор, а дори да я имаш, те винаги ти трябват още пари, децата си искат това и онова, както знаем всички. Те си имат техните нужди, ние си имаме нашите нужди и ние сме длъжни да покриваме тези нужди, особено докато те са малки и растат. Тази уникална бизнес възможност, която ти предоставяме, да си изкарваш допълнителен доход, допълнителни средства към основната заплата, която имаш, като отделяш по 1 час от свободното си време ежедневно за това, което всъщност правиш, а то е развитие за теб самия, за теб самата, подобряване на твоите качества и умения, развиваш още повече и още повече себе си, подобряваш себе си, надграждаш себе си на едно по-високо ниво, качваш се на следващото стъпало и на следващото и на следващото. Имаш израстване, докато на работното място имаш ограничение в стъпалата, където можеш да се изкачваш. Можеш, примерно, да изкачиш 1-2 стъпала, до 3, да речем, но по-нагоре няма как да се качиш. Ти си стигнал определения връх, който можеш да постигнеш на твоята обикновена работа. Но тук можеш да се качиш още по-нависоко, и още по-нависоко, и още по-нависоко. Тук ограниченията са единствено от теб самия, защото ти сам си ги поставяш. Никой друг не ти поставя ограничения в това, което правиш и с това, което се занимаваш, като допълнително към основното, което правиш, т.е. допълнително си докарваш едни средства от тези, които ти така или иначе вече получаваш. А пък ако ти хареса толкова, колкото и на мен ми е харесало, разбира се, може да го превърнеш и в основен доход за теб. Ако искаш повече подробности, пиши ми на лично съобщение, свържи се с мен и аз ще ти ги дам. Как можеш да си изкарваш един допълнителен доход за теб самия, за теб самата, независимо дали си самотен родител, който отглежда децата си, или пък имаш нужда от средства, за да платиш образованието на детето си, за да го изпратиш в чужбина да учи, за да отидеш някъде на екскурзия, на почивка, да си купиш нова кола или
всякакви такива неща. Ако ти имаш нужда от допълнителни средства, от допълнителен доход или от изграждането на пасивен доход, който да работи за теб, дори когато спреш да работиш след време, пиши ми за повече информация и подробности, които да ти дам. Аз съм Меги Стоянова и съм тук за теб. Прекрасен, вълнуващ и усмихнат ден от мен. Чао!